Здравейте, аз съм Христо и днес в офиса на KBC Global Services ще се запозная с Десислава, която се бори с финансови злодеи. Деси, здравей! Здравей, Христо! Разкажи ми какво е усещането да побеждаваш финансови злодеи. Аз съм така нареченият Anti-Money Laundering Investigator. Разследваме потенциални финансови злоупотреби. Правим задълбочен анализ на банковите транзакции на реални белгийски клиенти и в случай на финансова злоупотреба предприемаме адекватни рестриктивни мерки спрямо клиентите, като това не включва физическа саморазправа. Да. Слава Богу. А коя е най-интересната част от твоята работа? Обект на нашето разследване са голям кръг от клиенти, като започнем от обикновени работещи хора и стигнем до големи корпоративни клиенти. Всеки попада под прицел. Разкажи ми за някое предизвикателство, срещу което сте се изправили. Предизвикателство е да си AML инвестигейтор като цяло, точно защото всеки ден се сблъскваш с нещо абсолютно различно. Я ми кажи сега, кой ти е любимия бенефит, който KBC Global Services предлага? Това е възможността да получа ипотечен кредит на преференциални условия. А кое ти е любимото място в офиса? Кафето до офиса, където с колеги в обедната почивка водим разговори различни от работната тематика. Видях, че е много добро настроението не само в кафето, ами и в самия офис. Така е. Което е страхотно. Завиждам ви малко за това. Има защо. Благодаря ти много, Деси. И аз благодаря.